Взели сте решение. С партньора ви искате да се разведете без драми, без напрежение и по взаимно съгласие. Изглежда просто, но има моменти, на които, ако не обърнете сериозно внимание сега, биха могли да ви създадат сериозни проблеми в бъдеще. По член 50 от Семейния кодекс се допуска развод, без да се изследват причините за разтрогването на брак. Достатъчно е сериозно и непоколебимо взаимно съгласие на съпрузите. Задължително обаче трябва да представите споразумение, което да урежда редица въпроси, като местоживеенето на децата, упражняването на родителските права, личните контакти, издръжката, семейното жилище и фамилното име на съпругата. Възможно е дори да опишете в документа и режим на споделени родителски права. Ако споразумението не урежда всички относими въпроси, противоречи на закона или бъде преценено, че не защитава интереса на децата, съд би могъл да промени споразумението, делото да се отложи и производството да се усложни. Развод по взаимно съгласие изглежда лесен, но грешната подготовка може да струва години спорове. Подгответе се с адвокат. Свържете се с нас, линкът е в профила.